Хора, днес ще играем на Brawl Stars Да. с вълняка. Хора, баннаха ми акаунта, за съжаление. Значи. Това Кръжняк ще има канал. И аз след това ще направя нов. И след това общ канал. Да, и също имаме по-отделно сега, но Да. ще направим. Ще започваме. Да. Сега първо хора ще играем едно в едно. Ще играем едно. Да видим кой е по-добрия. Да. Ще играем с Франк. И тък му да загреем. Да, ще играем с коя? Франк, Данамайк, Пайфър и Рико ще играем с тея да видим. Кръжняк, аз вече съм голд. Това ще да. Къде си, бе? Кръжняк е труден. Аз имам 54 героя. Каставро! Каставро! Хайде, хора! 1-0! Брат, не! Хора! Чакай, айде. Чакай. Добре, айде. Сега аз ще игра. С Dynamite ще играем. Окей. О, до, фак, да на майгле! Dinosaurs! Айде. Това е хора. Това е загравка до ноите. 1-0. Хора. С 4 герои играем. Франк ми е на 2 игри и го правя на 20 пъти. А пали лица на 24 обаче. На мен ми е на 29 и Франк. Да, хора, на Кръжняка му е труден. Там на Кръжняка ранка само за тимове. Така че... Он дука, Каставро! Ей! Не! Айде! Мон, девай, мон. Хора, не! Едно на едно. Ще играем с Рико. С моето куче. Хора, вижте скина. Сурси. Вижте хора скина ми. Моля, хора, на Кръжняк скина е много яко, брат. С Рико ли си? О, Рико трябва да е. Окей, бро. Рико, Рикара. Нямам скинове на Рикара. Така се казва моето куче, хора. Рико, да. Чакай само да си. Ой, хитрочешно. Айде. Айде, нощне. Айде на море. Удоби се. Ой! Ой, же! Цак. Здрасти, Кръс! Цак! Убихме се. Оле! Ти победи. Никой не победи. Не, ти победи. Ти си на първо. 2 на 1. Сакой! Давай. Франк, издръгвай! Той ме на първо място. Хора, първи си хипърчарж! Аз без това си го имам хайпер чарча. Хора, това вирус е много яко. Да. О, чет! Оле! При мен си. Али още една игра, искаш ли? Разпръгли се още. Това не беше честна игра. Добре. 2 на 1 още. Дай разстани. Ой, ковара, давай си много разпърната хора. 2 на 1 се остана, защото това тук. Пак ли си при мен? Къста. Кръжняка ме разтеби хора! Чакай сега. Кажи 1, 2, 3 или 4. Чет. Значи сме Пайпер отново. Не, значи да, Франкли, да, Пайпер сме отново. И който, ако например аз те убия, аз печеля, ако И например... после шома. Да. Не, крак. И къде да пробваме новата игра? Тук на... Не, то го няма. Искаш на работа после, след... Да. Преди много играхме с вълняка. Добре, 220. Ти къде ги помниш? Дай да забавя те хубави години. Там има биш папа късно. Ти си по-грозен от тях. Добре. Айде! 3 на 2 хора! Зареди хора, най-честно! Така трябва да зареди! Айде сега. Айде на работа. На шоудъм. Добре, айде на работа. Да се чакам. Оле, по-сайт. Ара! Ще само да ти пратя. Поне това дава по такова.
Хора, аз събрах. Кажа само ти кажа нещо. Виж. Е това е, за да го спреш да не зачува. Да. Е така. И сега на работа. Ето. Първо на работа. Сега кой? Аз ще бъда... Улия Франклистона. Аз ги дърпам. О, добре код, бро. Хайпертяп ще ги кърти. О, ръкъм. Хора, това се победите. 2-3 игри на работа, пак съм ще дам, нали? Йо, бро. Хора, може би ще има видео някой път как опитваме лава бер или Да, гледам да. милкшейкове на Кристияна. Да. О, yes! Хора, Хора. убийте го! Не, хора! Хора, ние го убихме, бе! Давай! Не, хора! Помощ! Майко! Хора, помощ! Мале, много добре хора, ти ще го правят. Тогава ще помага много добре. Браво, бе, красне! Браво, бе! Помощ! Помощ! О, имам хайперчарж, хора! Пади бомбите! Оу! Няма да стреля! Браво, красне! Хора, хайперчарж! Майко! Айде! Опа, Gangnam Style! Опа, тиска. Хора, звездичка. Опа. Уай! Те вече дават парички. Да. Да събирам. С хибертая на франклист. Ще го дигна на 25. Чакайте хора. Опа, Gangnam Style! Хора, ние с Вълняка имаме светещи калъфи Да. и една бухалка, който не се абонира за канала, ще дойдем в вашата къща при нощта и ще го отрепим. Не, шегуваме се. Да. Това е тапура. Ова, улито още не ли? О, добре. Това е трудно вече. О, фак. Ще е по-сподобно. Ова. Хора, очаквайте видео от Вълняка, също неговия канал. Добре. Не бе. Не беше и хубаво да правим лайв. О, да. Хора, и се абонират за канала, нека стигнем за 6 абоната. Да! Нали? Да стигнем до този път да се опитаме 100. Добре. Моля ви се, хора, да се опитаме поне. Искаме си абоната. 100 000 абоната, плей бутона. Браво, Играс! Браво! Не. Pictures. Вълняк, моля да се бягай. Спокойно! Не бягай, бе. Не, крас. What the fuck? Там пак един голям бот. Един голям бот, хора. Хора, ще отварям. One Embry. Много добре. What the fuck, man? Hey! Boom. Чики чипи чапа чапа Challenge card. Мале хора. О. One Embry. Взема да играем паче в шоудаун, нали крас? Ба, искам да стегнем на шоудаун, защото да си губакувите. О, фак. О, да, Рико замързява, кълта да си играе лук. Рико се прави с рикошет. Welcome. Рик. Давай газ! Браво, давай! Фак, не! Сънче, не би няма бързко такова. Бот! Не! Вълняк! Бот! Не, газ. Бягай, Вълняк, не! It's too easy. Не! Разбягайте се! Pictures! Браво, ей! Браво, гръзна. Давай, гръзнайте си! Опа, не може, бе. Ей, бот! Давай! Я се дам гръзне! Не пазам това. Не, браво, бе. Не барай Вълняка. Не бара, ей! Ботка! С котка. Вълняк иска Вълняк като се зарди. Не! Като се зарди от имейта, не искам да го пускаш. Искам заедно да го пуснем. Чули? Да. Не го пускай. Искам и аз да дойда. Да го пускам. Дай! Ама, ще го... Айде, да, на майка дет.
Как? Не си го пускай. Бягай, бе! Не! Крас! Крас! Чакай, още не. Пускай! Не! Крас! Бягай, бро! Вълняк! Давай! Айде! Айде! Нова година! О, Я мина. свинята! Айде! Айде, залагайте. Ще пури добре. Ето, що... О, бе, да не оставям. Ще се пури. Много пари дадох. Айде, шо дам? Добре. Кой да бъда? Я... Може другото крол или он. Да. Запомни. Да, напълно. Аз си бях свалил купите, обаче пак ги завърнахме. Си ги завърнах, аз да. О, град, правим ги. Yeah. Трябва да завърнем купите. 26 стирахме. Хора, мислим 15 минути да е видеото. Да. За първоначално. Или 12 някъде там. 15. То сега е 12 вече. Оле, няма хора на коста. Те значи ще имаме за това. Да, остали се. Хора, Мамо. трябва да си един горе чуй. Горното. Ей, бейби. Оле, колко ти кръс. Ей. Раз, Я. Готов съм, идвам. бурда. I'm hero. Бурда, колко ти кръс. Мали колко съм. Ай, тези от дойдох. Ай, при мен. При мен е Сарджара и Маймонара. Ой, Бибара. Къде е много бара. Котарака в чизми е тука. О, се скочи. Да скочи, аз го треба. Излезни малко. Опа! Коте бой. Здрасти, коте! Ебай, молец. Вравя. Е готово. Няма ли коте? Пристиг. Коте. Мали. Няма ли коте? Мали, та Биби вече много добра, бе. Да. Абе, къде бар? Браво, бе. Айде, хора. О, да, внимавай, не! Нека, стой паз. И си поймала да закрива. Яле, бока! Бързи, бе, вълняк. Трябва, стой там. О, къде е този дъм? Не мога да скаш. Е го толкова взел. Скочи. Съскочи, бе. Я пъти я бот. Не ще ме отворя, а? Къде, бе? Я, Тук ще има някой глес. Не. Я, не. Чарджара. О, дед! Къде то дед? Маймуно хитра. Маймуно хитра. Убих Сарджара. Убих го, бе. Убих го, да. Да му щупиш черепа, бе. Да. Той се насра, бе. Цен. Цан. Хора! Трябва да бием. Не ще пусна, че бъде съм беше си там спусна. Беше спусна. О, си. Издей, мен! Къде, бе, къде, бе? Къде, бе, моите момиченца? Сарджара на страна. Остави го, курке. Големия тръгваме си взем телефон. Чакай. Ако искаш следния ред да изглежда. О, лежат. Една секунда. Хора! Успи. Нямам време да чакам никой. Хора, тук сме. Да. С маймунца бори! Стани! Еми хора, мисля тук да е тезура. Надяваме се да ви е харесало. Да. И от нас, чао. Чао!